Здравейте хора, днес с пролъки в един Skywars сервер. Чакай да се приема. Избира си кит тоя. Опа, цингоман. Аре, после при мен иди. Добре. Ама ти до съседния патката да си. Фа? Той има такава мед протекшен едно. Фар протекшен. Майко, а знаеш какво взех, бе? Шарпнес 3. Това много са го подобрили. Да, знам, Sharp 3 мед съм взела. Бързо идва и имам изненада за тебе, много яка. Фа. Бързо, ще видиш. И така, хора. Батякия сервер са го направили. Ей, гледай, какво имам за тебе, ла? Сервер е испански, ще сложим IP-то в описанието. Не, не по-вред да не го сложим, защото. Аз ще го сложа. Окей. Тука, оне ден... А, оне ден, знаеш какво стана? Намерих един българин тука. Оне ден играх без тебе и я ми служи няколко купчета. И имам... Ей, аз имам легове, това легове ли са? Не, това са голденки. Значи... О, oh, thank you very much. Да знаеш, че тук е някакво цинго идва към нас. Но, па нека идва, знаеш какво ще стане са? Пустиняк. Ей, остави човек, аз имам топки, аз ще... Гле, аз го запалих. Ей, човек, имаш ли стрели? Я ми дай. Имам. Тя, после ще ти дам. А, бързо. Ей, идва. Надей. Майко, цинго! Паднах. Да, бе. Ей, мене паднах. О, май гад. Е, сега как да ливнем от тука? Не знам, я... Съгали... И... Спаун? Добре, хора, ще паузираме клипа. Ей, паузирай клипа да не ти бия паро. Абе не ми пука, бе. Моята паро е... Не ми пука, хора, моята паро. Аз играя с някакъв копелетоник, защото тук е бати някакво негърско с паролите. При мен паролите са някакви скапани. Като си я напиша, после не е такава. Аз съм вътре, човек. А ще влезеш ли? Чакай. Сървъра е така, ще трябва да излезне миналъка. На Skywars 10 там ми пише 19, да не говоря бързо. Майка ти, добре. На Skywars е нов, виеш ли? На Skywars е... Ей, таман да цъкна и да влезна. И то се мах... А, май влезнах. Влезнах! На Skywars 16 ли си? Не знам. Skywars 1 май съм. При мен ли си? Не знам. Не знам как да видя. Не си при мен. Къде си, бе? А, в къв мап си? Аз съм в някаква мап с някаква вълна. Ама ти починал ли си? Не, почвам. Аз не съм починал. И аз 15 секунди, аз съм в някакъв мап. А? Да намерим, бе, после няма да. А ти с къв мап си с някаква вълна ли? Не знам, аз сега почвам 5-4. Еми да, аз съм с някаква вълна. Я, вълна ли си? Аз съм при някакви... А, има някакви чучела зад мен. Какво ще рече и чучела? Некви главички на некви папа, извинете. Не, нищо. Не знам. Аз съм до нека в пустиня. Аз съм го направи много опнато вече. Знам. Да, гледай какво намери. Това съм го направи бахтил. И да, хора, аз имам нов текстчер пак. Да знаете. Тони, това е хит на мина. А, не съм един. Опа, то е браво тук. Те ще фака, много шаша. Охо, е, сами лата, дудуци. Дудуци. Абе, дудук. Фо, бе, дудук. Типа си умреля от захарни изделия. Са захарна пръчка в газа си ръчиш. А? Да, я говори малко по-силно. Чакай, че отивам до едно отруче тук. Аз стоям при някакъв педе. Аз паднах! Цинго! Майко, мила. Оф. Не позвани, бате, по телефона, а позвани. Не знам, хора... Ай, аз мисля... Аз спирам клипа и... Не, не го спирай! Добре. Чакай. Изчакайте. Гледа, нека Цинго, бате, иде тука! Нека Цинго, бате, иде тука! Нека Цинго! Цинго, майка ти, бате! Верно ли? Да, тя на ям палчинки и утре ще си цъкаме. Аре, утре да направим едно влогче. Аре, мине. Искаш ли? Сигурно мине.
А, ей, човек, я умри, дисконектни и влез пак и... Ти спрели клипа? Не. Добре, я такова и пак. Я умри, дисконект и пак. То път, че играме пак с Skywars, само че аз ще кажа това да поеда да тъкаш. О, ги майка. Тук, там. Добре, така. О, бързо, Skywars, 11! Фаст! А, направи, 5. Влезна ли? В кое? Skywars, 17. Влизам. И аз. Аз влезнах и... Избирам си, избирам си кит. А, вътре ти като ти при мен, нали си платим? Да, я, нали, знаеш какво ми. Я, ето ме, пак се. Избирам си кит. Избрах мечо. Аз ще си избера... Аз джопа като ти ги. Я ще си избера мечо. 5 секунди, 4 секунди, 3 секунди, 2 секунди. Я кажи дали си до мене също, защото трябва да сме един до друг. И аз опи финето в чакайте. Да, ето! Пате! Ама, ние сме буквално един до друг. Да, е, на този мап май бех аз. Това не е вълна, бе, това е някакъв. Вълна е, вълна е. Вълна май. Това е вълна, бе? Да, защото при мен ми се вижда по-гладка текстурата, че съм с друг тези черпан. Един умрел шаш. Али бъдам ли да при мен, докъде е никой, не има лък, не има нищо. Чеки мине. Печели от тука. Еми хора, мисля това да отлипам. И да, хора, ние се продължим назад. Цъкаме, аз тия да ям паучинки. И чао.